Ако сте изпитвали веднъж паника атака, колкото и ужасно да се чувствали, тя е отминала, но след това изпитвате значителен страх от това, че тя ще се случи отново, че ще ви завари неподготвени. И това се отразява негативно на живота ви. Здравейте! Казвам се Анелия Мицева и съм сертифициран терапевт по техника за емоционална свобода ТЕС в Дания. Целта на това второ видео е да ви обясня как да използвате стрес, за да намалите страха от нова паника атака. В първото видео ви представих метода, който е метод от енергийната психология. При ТЕС се фокусираме по това, което чувстваме наистина, дори и това да са негативни мисли и чувства. И едновременно стимулираме различни акупунктурни точки по тялото. Искам наистина да ви уверя, че състоянието ви може да се подобри значително, ако се доверите на ТЕС и ползвате метода всеки ден в продължение на 30 дни. Така, както моите клиенти го ползваха и успяха. Между другото, цялата видеосерия как да ползвате ТЕС, за да се освободите от паника атака, може да получите, ако напишете имейл към мен. Така, нека да започнем. Опитайте се да прецените колко ви е страх и дайте оценка по скала от 0 до 10. Като 10 е възможно най-силният страх, а 0 е никакъв страх. Ако усещате страха някъде в тялото, фокусирайте се по това усещане и правете това, което аз правя, и повтаряйте след мен. Преди да започнем, просто искам да ви кажа, че като ползвате ТЕС, вие поемате пълна отговорност за вас и за вашите чувства. И така, започваме на карате точката. И казваме, въпреки че ме е страх, че ще получа още една паника атака, и това предизвиква постоянна тревожност у мен, аз обичам и приемам себе си. Въпреки че изглежда, че страха изведнъж ще се появи от нищото, и когато си мисля за страха, се страхувам още повече, аз приемам моите чувства и решавам да се освободя от тях. Въпреки че може да ми е трудно да приема състоянието, в което се намирам, чувствам се наистина изплашена. Треперя, не се чувствам в собствената си кожа. Аз приемам и обичам себе си. И започваме да тупкаме по другите точки. Това е начинът, по който моето тяло ми говори. Веждате. Този страх е в мен заради важна причина. Страни на окото. Струва ми се, че е тук, за да ме нарани, но не е така. Тук е, за да ме защити под окото. Аз не искам защита. Просто искам да се чувствам отново нормална под носа. Страхувам се от страха под устата. Страхувам се от страха ключицата. Аз обвинявам себе си под ръката. Мога да съм много критична към себе си. Дишайте и издишайте дълбоко и бавно. И започвам отново с потупване по главата. Какво не е наред с мен? Виждате. Може би ако съм наистина строга към себе си, паника атаката ще отмине. Отстрани на окото. А може би не. Под окото. Страха може да живее само в тъмното. Под носа. Но веднъж като погледна страха в очите и го изкарам на светло, той ще се успокои. Под устата. Той просто иска да бъде видян, чут и утвърден, че го има. Ключицата. Аз съм го набутвала в себе си толкова дълбоко, в продължение на толкова дълго време. Той практически крещи в лицето ми да бъде забелязан. Под ръката. Страх! Аз те чувствам. Поемете дълбоко въздух и издишайте. И сега тупкаме само под очите, тъй като тази точка е свързана с чувството на страх. И казваме за различни страхове. Страх ме от непознати места. Страх ме е да остана сама. Страх ме от пътуване с автобус. Страх ме от далечно пътуване. Страх ме от тълпа с много хора. Страх ме от започване на работа, за да не се изложа пред колегите. Страх ме отново да не ми стане лошо по улиците. Страх ме от шофиране. Страх ме от това, че няма да се справя в дадена ситуация.
Страх ме от самото тяло, когато изпитва тревожност. Страх ме от оценката на близките. Вдишайте и издишайте дълбоко. И потупкаме отново на върха на главата. Страх, аз те виждам. Веждата. Аз съм изплашена, но ще погледна страха в очите. Отстрани на окото. Аз съм в сигурност. Под окото. Аз ще бъда добре. Под носа. Изкарвам страха на светло. Под устата. Дишам дълбоко и знам, че съм добре. Ключицата. Аз съм в сигурност. Под ръката. Аз контролирам мислите си. И накрая потупваме по китките. Моите мисли са позитивни, мотивиращи и аз съм в сигурност. Вдишайте дълбоко и издишайте. Опитайте се да прецените отново как се чувствате сега. По скала от 0 до 10, колко страх изпитвате. Направете, ако трябва, видеото отново и продължавайте да се тупкате, докато намалите страха значително, докато той спадне възможно най-ниско. И така, в това второ видео ви показах как да ползвате тест, за да намалите страха, че паник-атаката ще се случи отново. В видео номер 3 ще ви покажа втората важна стъпка, за да използвате тест, за да намалите страха от физическите симптоми и да намалите негативните мисли. Физически симптоми, например, като схващане на врата, изтръпване на крайниците, сърцебиене, страх от самото тяло, когато изпитвате тревожност. И негативни мисли, като, например, ще полудея, ще умра, нещо лошо ще се случи. А междувременно, запишете си 30-минутна напълно безплатна консултация с мене, за да откриете основните причини или събития от вашия живот, които водят до вашата тревожност, стрес или паник-атака. Свържете се с мен още сега, защото аз предлагам само 2 безплатни консултации на седмица. Изпратете ми имейл и опишете накратко вашият проблем. Желая ви успех и ще се видим отново.